продължава събота вечер и ако още продължавате се забавата от петък вечер, това означава, че влизате в много сериозна серия. Няма нищо страшно, приятели. Задава се цяла нова работна седмица, в която ще спите достатъчно на работното си място. Не случайно започвам толкова натурално и позитивно, защото ние сме позитивно предаване, в което само водещия има негативен оттенък, но ще го сменят скоро. А нали виждате какво става, като махнат някой водещ на вечерно предаване? Шат прави партия, взима властта. Няма да се притеснявате. Всичко е наред. Отивам, сядам на бюрото. Работа ни чака. Всичко. Някои избори предопределят 4 години от живота ти, момчета, а други – остатъка от него. Защо говоря така? Защото видях това. Мъж предложи брак в изборна секция. Та-дам! Сузополски вампир... Сузополски вампир. Понарик. Сузополски Ромео, извинявайте, предложи брак на любимата си в изборна секция. За какво става въпрос? Влюбения мъж попитал дамата си дали той е нейният мажоритарен фаворит и искали да бъдат заедно от тъмната стая до урната. Дали процедурата в първата брачна нощ е била спазена, дали е имало проба за машинен вод и дали всичко е било попълно правилно, не се съобщава. Но очевидно романтиката не е на изчезване. Не. Всъщност, ако трябва да бъдем откровенни, мъжете стават все по-романтични. Ето, например, този е решил да изненада съпругата си след тежката й смяна в болницата с романтичен жест, като е направил пътека от рози до пълната мивка с чини. О, да, класик. След това секс няма видим дълго, ама какво? Топа си заслужава. То кой прави секс? По-хубаво да видиш физиономията на госпожата. Само едно трябва да ви кажа, момчета, не трябва да се избързва. Защото днес си татуирате лика на любимата на видно място, а утре се чудите как да я скриете. Между другото, ново проучване показва, че мъжете с властни съпруги, което да го разбираме като мъжете под чехъл, живеят по-дълго. Да, не знам дали е вярно. Имам още известен брой години, но горкичките със сигурност го усещат като по-дълъг живот. Дори прекалено дълъг живот. Много дама ли да свършва тая мъка, бе? Не знам. Някои обаче определено се борят с мъката и то по много впечатляващ начин. Шофьор, момичета и момчета, даде положителна проба за всеки наркотик от тест, който му направиха за наркотици. Испански шофьор е шашнал полицаи, които са го спрели, след като е дал положителна проба за всеки един наркотик в тест за наркотици, включително накрая са го тествали за алкохол с дрегер и алкохола е показал положително. Къде отиваш ти? Е, това е превъртена на играта. Нали представяш си разговора? Добър вечер, документите, употребявали сте наркотици? Да. Какви? Всички. Как го меше се това, че не знам. Но минутки след като го освободили от ареста, мъжът е бил заснет от камера да преминава с превишена скорост на червен светофар. Run. Имаме такива участници. Бягал съм с такава количка. Лошото е, че съм си и возил даже веднъж. Стига вече, стане нужна информация. Време да се появи някой, който за разлика от мен е наистина забавен. Мерси много. Дами и господа, сега ще ви срещам с човекът, на когото Майкъл Джексън завидя за танците, а Айнщайн за мустака, естествено. Човекът, който разби представите за това какво означава присъствие на сцената и ако някога в България е имало шоу-бизнес, гостът ни е една от неговите икони. Моля, посрещнете Етиен Леви! Много се радвам да те видя. Аз също толкова време не сме се виждали с тебе, а бяхме страхотен екип в едно страхотно шоу за танцуване.
което аз и до днес не мога да се справя, но това е съвсем друга тема. Ами трябва да предам няколко урока и ще бъдеш бог на танците. Как сте, доцент Леви? Искам да те помоля да не сме толкова официални. Просто така си бях решил. Мой приятел ми каза така. По-добре да си до долар, отколкото доцент. Това е хитро, да. Готино е, нали? Да, факт. Защо София не е Йерусалим? Аз много си обичам родината България. Бях страхотно прият в Израел. Много обичам да хода на тези... Ти си признат там, освен прият. Признат в какъв смисъл? В смисъл, че участвах в един много голям мюзикъл на Andrew Lloyd Webber, който се правеше 93-та година. Това е с библейски сюжет и е много смешен, защото израелците го правят с много голяма доза сатира. А това е автоиронията. Автоиронията при евреите е много силно нещо. И аз се чувствах като риба във вода, защото там се изискваше да си певец, танцор и артист. Абсолютно всичко заедно. Жестоко. Независимо, че носа такова име, аз там съм прият като българина. Там викат, о, България, ти българин си? Викам, да. И те имат един страхотен израз. Ей, за Йофи! Ей, Зиофи означава колко хубаво, обаче в превъзходна степен. Страшно много обичат, уважават България и българите. Уникално е това. Кога реши, че трайно ще се изнасяш от София? За мен беше ново. Клюката е дошла до тебе, нали? Еми, чат пат се подготвим. Ти си страхотен професионалист с невероятно чувство за хумор. И когато ме поканиха да бъда гост в твоето предаване, го приех така с широко сърце, с разтворени обятия, защото знам колко близки сме били в този формат, в който ти беше водиш и беше перфектно всичко. Кога реших ли? От дете имам една такава мечта да живея в къща. От балкона, в кооперацията, в която съм се родил и съм израснал, отзад в двора е къщичката, където са родени майка ми, лелите ми, където са живяли баба ми, дядо ми. И това някак си от дете ми даваше такова огромно желание аз да бъда сред природата. И понеже с нашата професия ти знаеш много добре, че нямаме кой знае каква възможност да излизаме непрекъснато, особено когато има динамика, натовареност, напрежение. И аз казвам, трябва да направя всичко възможно. И естествено, цяло лято се обикаляше в околностите Софии, родното Софийско поле. Поле, да. Да. Успя ли да намериш крана смет? Успяхме да го утешиме, както викат. Да го извореме, намерих, да. Няма ли ти липсва шума? И динамиката? Значи, което ми липсва, аз ще го намеря. Аз ще го намеря много бързо. Ще дойда в центъра, ще мина... Не, то не е казано, че ти си изнесеш и трайно. В смисъл, ти предполагам, че за бягство да прекараш повече време и уикендите. Не, аз там живея. Може ли се каже, че ти си първия рапър в България? Ами би могло да се каже, но аз поне съм по-скромен като човек. Не бих искал да го изтъквам, но първия рап в България, който беше направен... Как ти струват днешните хип-хоп пари? Ами аз съм привърженик на тази музика. Просто не си живея само в моето време. Развивам се с младите и се разбирам прекрасно. Значи, всеки един рапър е със своята посока. Единия малко по-скандиращ, другия така наречения каканизащ. Нали? Това е речитатив на фона на ритъм, на музика. Нали? Много са интересни нещата, но някои от тях са доста запознати, че с група Трик сме направили първия рап, наречен диалог. Те го познаваха като моя вътрешен глас тогава. И беше много той в така наречения по-тежък фънк рап. Бяхме направили. И Найден Андреев, ако ти кажа как съм го гонил, и той вика Етиенов, той така ми викаше Етиенов. Етиенов, остави ме на мир, бе, стига с това рап, бе, кой, какви глупости говориш, за кое време? Ма викам, погледни, бе, рапа е страхотно нещо. Аз бях повлиян от MC Hammer. Викам, не може, бе, трябва да направим. Той Етиенов, остави ме на мир. Докато накрая му извадих душичката и по текст на Мишо Белче стана песента Диалог. Много хубава песен стана. Много красива. Просто за това време беше нещо революционно. Аз съм адски впечатлен от танцовалния ти талант и сега искам да те поканя на един танц, но това лошо е, че няма да е танц, обикновен танц, ще е танц-дуел. Заповядай на нашата сцена. Така, уважаеми дами и господа, сега ще направим експеримент как се справям с танците. И мога ли да те догоня аз теб като техника и пластика? Те се започва с позната за теб музика, но ще продължи с все по-трудни, модерни стилове и започваме с диско.
точно, там се започна. И аз се опитам като теб да го направя. Този век, шо работа вълнува, трябва всеки човек да такива. Е, не е толкова сложно, всъщност. Така, вдигаме нивото с един лек фънк. Добре. Много си се развил. Какво? След тония формат направо си... Еми той и аз трябва някъде... Пушка! Да... Сега твоята територия. Аз тук мога така да се правя, но... Добре. Един drum and bass. Тук ще си сам според мене. Ученото си е учено, братко, просто. Не, чакай да излезе от роля. И уважаеми, сега трябва да чуем звукът в главата на 13 годишните след 6 кена енергийни напитки. Тоест, трап! Благодаря. Заповядай. Не, моля ви. О, добре. Мустакът от коя година датира? Мустака от много отдавна, още от ученическите години, защото моя дядо е носил мустаци, аз още от дете всички снимки, които гледам и си казах, някой ден ще имам същия мустак като моя дядо. Имало ли е без мустак момент? Имало е. И тогава хората ми казаха, Етиен без мустак е като жена с мустаци. Разбираш? А, кажи ми ти. Значи, представи си как си ми изглеждал, а други ми викаха, да ти кажа честно, все пак тя се съобразяваш, че живее с хора. Значи, представи си как съм изглеждал. Аз виждам прилика с Айнщайн, обаче, ако махнем Айнщайн на страна, печелил си най-красив, най-добър, най-вазовски мустак, как е било? Да. Спечелих конкурса без да знам. А, но как е... Самия конкурс как се казваше? Самия конкурс се нарича Вазов мустак. А, окей. Okay, да. Обажда ми се един път госпожа Катя от общината в Сопот. Господин Етиен, номиниран сте за конкурса Вазов мустак и комисията... Ти си направил лауреат. ...съставена само от жени, категорично вика избрав аз. Вие сте победител. Викам, как аз с дядо Вазов, моля ви се, как така? Еми това е, вика, конкурса от много мустаци, които са се явили и номинирани, вие вика сте избрания. И аз останах като гръмнат на телефона, викам, какво трябва да направя? Ами вика да дойдете, вика имаме голямо честване, казва извън Сопот, на едни големи поляни, едни суфри, едни маси жестоки направени, ракия всеки изнесъл каквото е направил, винце, не знам, голяма програма. Голяма програма, да. И тогава аз им казах една информация, която никой не знаеше. От българския ми род имаме родствена линия,
по-скоро сватовска с Иван Вазов. Как е случая? Първа братовчетка, племеница на моя дядо, беше жена на тези поконици за племенник на Иван Вазов, чичо Митко Вазов, един прекрасен човек, който аз помня от дете, и като им го казаха, сопочани като гръмнаха да ръкопляскат, и на мен ми достави такова удоволствие, че поне малко, дори и само чрез мустака, малко съм се доближил до патриарха на българската литература. С този ръст някой не те не насочи към спорт на времето? Волейбол, баскетбол? Ти имаш дълги крака, лесно ли се бяга на фенки? Даже от време на време така си мисля, бе, да не видя пък много бързо да бягам, разбираш. Сега искам да споделя нещо много откровено с тебе. Около мене никога не е имало чак толкова луди фенки. Ти винаги си бил заобграден от много жени. Ето, заради това ми е грешката. Че никой не припарва. Не, ще ти кажа. Защото аз съм ти чел интервюто, ти си казал, че нали, старата българска поговорка, там където си изкарам хляба, нали не. Това е така. Да. Обаче хората не го знаеха. И фенките се притесняват. Хората не го знаеха това нещо. А те си мислят, че ти като си с 3-4 жени. Не, те каза така. Ето, той две жени има около него. Едната няма начин да не му е гадже или жена. И съм изпуснал толкова гаджета по това време, че чак ме яд сега. Айде, вика, е така, дай да ходим да пиеме кафенце сут. Викам, не, аз спал малко по-късно. Викам, добре, бе, ние ще изчакаме. Абе, знаеш кой, я си вървете. Защо? Защото не мога да фана никаква бройка. Те като ме видят с гаджета, ти не смея да се приближат до мен. Аз я гледах да ги откуна, за да мога и аз да се почувствам като хората. Така уважаван, тачен, харесван, нали? Да. А те ми мислят, че някой от тях ми е гадже и не смея да дойда. И аз сега ги гледах да. Виж, кой, я се разходя, тя ще дойда след малко. И гледам да штукна на някъде, тъй като седна да пия кафе. Е, как е? Хареса ли ви концертчето? Хареса ви, нали? Любим вид за евреи имаш ли? Те са много. Нещо много кратко, което се сещаш. Много ако кратко. Ако се сещаш. Да. Съпругата на Моше умира. Сарчето е починал. И той си казва, абе, трябва да направя нещо за нея, така в нейна памет, повече хора да разберат. Трябва да направя, трябва да го публикувам. Я да отида аз при Мордохай, моя приятел. Израсли сме от деца заедно, заедно сме ходили по гаджета, заедно се оженихме, той няма да ми откаже. Отива, звъни на вратата, показва се Мордохай. Ей, Моше, къде си бе човек? Толкова време не си ми се обажда. Той, тъжно ми е, брат. Тъжно ми е. И той вика, защо бе, Моше, какво е случило? Е, как ви, какво бе, сарчето почина. Майко мила, Бог да я прости. Кажи, какво мога да направя? Влизи, вика, искам да направя нещо за тебе. Той вика, не толкова за мене, колкото за нея. Ти публикуваш най-четения вестник. Може ли някак си така с няколко думи да публикуваме, вика, че тя си отишла от този свят, хората, нали, да я почетат, така да се сетят повече хора за нея. Ма какво говориш, би, вика, бе, ние от малки, вика, сме расли, вика, толкова хубави моменти имаме в живота. Сядай, вика, тук, сега, имам няколко вида карета. Едното вика за богати, другото е за средна класа и за по-бедните. Той вика, ти кое избираш? Ами, ти знаеш, вика, че аз нямам много пари. Дай, вика, това за бедните. Той вика, сядай, вика и пиши. Той сяда, написва едно изречение и Мордохай вика, какво стана, бе? Той вика, ми ето, готов съм. Какво писа вътре? И той вика, ами Сара почина. Е, само това ли е, вика? Е, той вика, ми нали е за бедни, аз нямам много. Той вика, би имаш право на още едно изречение. Той вика, добре, и пише. Той вика, какво написа? Сара почина, продавам кадет. Сега, приятели, предстои нещо, което ще потикне зрителите да харчат пари. Ако има нещо вярно в вицовете, значи по-добре не гледай ти да не се разстроиш. Реклами. Уважаеми дами и господа, вече сте една идея по-спокойна, тъй като знаете къде да си изкарчите парите. С това се връщаме в разговора с Етиен. Колко е хубаво да си известен в България? Аз да ти кажа честно, никога не съм се замислял за точно... Дали е хубаво или лошо? Не, никога. Просто според мен дадена професия прави един човек известен, но винаги съм си мислил, че той не трябва да спекулира с това нещо. Кой е най-странният звук, който като вокален педагог може да извадиш от един човек? Гръден, фалцет,
ли се казваше? Не, фалцет е в главовия регистър. Гръден глас? Може ли нещо да ми покажеш по-сложно, така на прима виста, като техника? Ами, мога, примерно, мога да опитаме с тебе ти да го направиш. Искаш ли? Добре. Би ли станал, ако обичаш? Ако обичаш, не. Да. Ето сега, какво представлява това? Тръгваме с тон, който е нисък тон. Така наречения гръден, дълбок глас. Ето, браво, дава ти се. Без да се правим. Боже, той е бъдеща звезда. Направо... Не, сериозно. Така. До тук добре. Понеже ние сме микрофонни певци, такъв тон нисък не се прави като се натисне тона. Да го изревежвате, защото звучи ужасно и е с липса на култура на пеене. Истинските майстори в световен мащаб и в България, когато пеят, понеже микрофона хваща абсолютно всичко, което ти не искаш да чуеш. И затова обучаваме и нашите студенти, изпълнителите, с които работя, че трябва да имат много добра микрофонна техника и да знаят когато идва ниският тон, когато идва средния регистър, нали, и когато идват височините. Боравенето е много елегантно, почти незабележимо с микрофона. Нали? И ето, примерно, един тон, който е... Това е мек тон, с мека атака, в микрофон звучи страхотно. Ако искаме да направим това, което ти казвам, това е едно глисандо, което от този тон ниския, правим едно глисандо, поредица от тонове, което стига до най-високия, което ти можеш. Примерно, ето го. Аз не мога да го направя това нещо. Има... Не. Айде, не, удо. Уникален, бе, уникален. А има така наречени още... Като в анимационното филмче за койота се почувства. Ема не е лошо, какво? Хубаво го направи, стига. Добре, благодаря. Другия глас, който е много разпространен, особено в рок изпълнителите, това е така наречения дрезгав вокал. При доста от изпълнителите това е след мутирането на гласа. Гласа се установява като диапазон, като сила, като тембър. Тембъра е много важно нещо, защото тембъра е този, по който разпознават даден изпълнител. И когато ти пееш рок, примерно този с типичното издърпване и едно придихание накрая. Това е дрезгавия вокал, който е доста опасен, ако не се знае как се прави тази техника, гласът ти може да отиде. Освен това, фалцета го демонстрирахме, има още един тон, който употребяват много Марая Кери, Пинк, още няколко изпълнителки, който тон е така наречения свистящ тон. Уисъл тона, свистящ, свиреш тон. Значи това е тон, с който ти не можеш да изпееш цяла фраза. Го направи това... напред или назад? Аз си го правя назад. Да. Почти. Е, това е вече друго. Браво! Абе, като от филм на ужасите си е. Искам само да ти кажа, с такъв тон ти не можеш да направиш цяла фраза. Той се прави само за ефект. Да, да, то очевидно. Да. Само за ефект се прави. Да, но там няма. Това беше в класиката. Не, аз така си мога. Значи, нашата класика е загубила в твое лице. Чак ме хваща яд сега. Никога не е късно да човек да стане заразил, моля ти. Ние имаме още едно предизвикателство към теб обаче. Задачата ти е да направиш от мен, Митко, свой двойник. Ще ползваме един оскъден помощен реквизит. За останалото ще ти разкажа и там, на нашата сцена. Оп, вада реквизит. Аз съм точно Етиен Леви от Алиекспрес. Нали? Китайската фигура. Да. Така, а сега моля те да ме подготвиш с частта от текста на
трик, която е известна като чучуле. Хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле, хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле. Това е за тебе. Да. Значи, това такива е така. Такива текстове аз обичам. Нали? Хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле. Сега ще го направим така, примерно. Хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле, хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле. И пак. Хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле, хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле. Добре, както е. Е, това. Правиме го заедно. Айде, че ще паднем от стака. А, той е гледал къде отиде. Дай се сплю. Хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле, хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле, хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле. Чучуле, шандра-мандра чучуле, хоп-троп чучуле, сега, ето сега, хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле, същото, хоп-троп чучуле, шандра-мандра чучуле. Благодаря. Благодаря ти много, че беше тук. Уважаеми дами и господа, ако красотата е престъпление, следващите ни гости ще са виновни и няма как да докажат противното. Аплодисментите са сега за българо-италианската перла на Инстаграм Джулиана Гани и нейния съпруг Аполон на фитнеса. Дами и господа, Джули и Илиан Найденов. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли. Много сте красиви. Добра ви вечер. Ми ние като тебе не оставаме по-назад. Е, да, добре. Вие сте по-хубави и вие сте по две. Ти си се стопила. Как... Аз мисля, че си първият човек, който виждам за една година, който да е стопил. Така ли? Всички сме се ужит. Да, май. От седене. Еми на мен, май карантината така ми действаше да се стопа. Джука, ево, заради Илиан ли почна с режимите? Честно казано, не. Не те е карал въобще? Е, чак въобще. Май в нашата къща няма такова въобще да не се спазват никакви диети. Но още през самата бременност гледах така да спазвам режими, за да може след това също да бъда в добра форма. Изглеждате перфектно. В смисъл, комплиментите не са случайни. Много. То се виде. Много благодарим. Е, как? Кой кого издържа във вашето семейство? Ами ние всъщност сме доста сериозни работохолици, но общо взето успяхме да създадем семейен бизнес, така че не сме приписвали кой какъв процент му се полага от него. Не, аз така питам, защото едно време Джулката е разказвала, че е водила гаджета по почивки. Сега да. Така ли е? Или Илиан с две книги и те закопа? Е, пък може пък Инстаграм също да може да издържа семейство, знаеш ли се? Реално погледнато, много обширен спектър на доходите, бих казал, но слава богу, нали, пак казвам, и двамата доста работим и най-вече основният ни доход е от нашия семейен бизнес, който не е нито книгите, нито Инстаграм. Да, факт. А коя от двете книги според читателите ти е по-интересна? Нека да кажем първо на зрителите какви са тия две книги. Да, значи първата ми книга е за здравето, за пречистване на тялото и за отслабване, а втората е за здравето на бременните жени и това как те да се грижат за него по време на бременността, тренировки, начин на хранене, съвети и така нататък. За по-интересна, по-скоро бих категоризирал като по-търсена книгата за отслабване. Обяснението е много просто. Почти всеки втори човек на Земята би искал да отслабне, но не всеки втори може да забремене. Често пътувате. Да. Поспряхте ли последната година или не сте спирали? Еми, честно казано, не. Даже съвсем скоро се прибрахме от Истанбул, а преди това бяхме в Доминикана. Случва ли се да отидете някъде и да нямате снимки в социалните мрежи оттам? Май не. Не се сещам за такъв случай. Как имате личен живот? Ами, общо взето, аз неведнъж съм отговарял на този въпрос дори на приятели. Между другото, най-хубавите неща, които са ни се случвали, никога не са публикувани във Фейсбук. Всъщност и за това хората, поне за мен лично, знаят доста малко. Джулка е малко по... Тя от по-давна е в Кириза. Иначе може да се каже, да, но и... Общо взето, така да го кажем, например, ние се публикуваме от някое място, където сме били, но не публикуваме основно всичко това, което всъщност правим. Тоест, показваме това, което искаме.
ние имахме известен спор, когато се роди Давид, защото Илиан поне до третия, четвъртият му месец не искаше въобще да го показвам. Само че... Да. Да, ама знаете, все пак първо дете, на всяка майка и е така, нали, знаете, всяка майка казва, моето е най-хубаво и иска да го покаже и постоянно спорихме. Не, бе, той бащите сме така, просто си имаме някаква граница, да, която е много по-ясна. Много спорихме за това, обаче Илян вече е за, че Давид може да го... Той вече е голям мъж, самостоятелен. Трябва да се бъде, че си изкарва парите сам. Аз имам един майтап, дано хората да го разберат и да има достатъчно чувство за хумор, но аз казвам, аз не съм го правил да му се радвам, той трябва да почва да бачка. Факт. Факт. Тук сме зле научени на тема това, че трябва да те хранят докъсно, така че трябва по-утрано. Наистина. Да, да. Сами сме си ги изкарвали. Той е на година и три. Отгледан самостоятелен човек. До две. Закъснели сте? Моля те. Но семейство Петканови със сигурност онова има и спестовна книжка, най-вероятно. Детето искам да кажа, извинявам се. Преди години, не знам дали ти дали си му казвала, аз бях шеф на Джули, но нека не го крием пред себе си и пред Илиан. Между нас имаше енергия, тя ме засипваше с намици, аз много срамежливо си изпусках шанса. Ние нямаме доказателство за това нещо, заповядайте. Ти какви почви харесваш повече? Канелини горски. Обрасли и закуснати или така добре окосени? Май, не ми разбра въпроса. Так му бяхме почнали един чат. Мале, какъв чат? Е, какъв чат? Да. Тук още бяга в периода на брюнетка. Бяха. Знаеш ли ти? Времена. Да, да. И на плеймейт визията. Е, да. Обема в косата е направо 6 точки. Този обем е абсолютно подходящ за да я наемат за рекламно лице на някой шампуан, например. Нищо не е имало между нас, как те хвана? Не, аз я хванах, за да си я придържам, след като изгледах материала. Коя е най-добрата тренировка от кръста надолу? Най-добрата тренировка е, когато, дай Боже, детето заспи по-рано. Благодаря ти. Колко вдигаш джунка на лежанка, примерно? 950, колко прави? Почти 2 кг. Почти 2 кг. Когато става дума за спорт, кой от вас понася по-голямо натоварване във фитнеса? Аз. Не е двояк въпроса, очевидно. Да, да. А сега ще проверим на своя гърд това нещо, като това не е лапсус. Тримата ще тренираме при абсолютно равни условия. За целта аз и Илиан ще се оборудваме с по един комплект много тежки импланти. Не разбрах колко кубика са и преди това в гримьорната, но... Едва ли сте намерили такива? Тежки са. Тежки са. Айде да видим как ще се получи спорт. Поне 20 кила. Мале! Така, уважаеми, очевидно... Гърдите тежат. Сега разбирам, че гърдите много тежат. Добре, ние трябва сега да направим по една лицева опора, да скочим на батут, да се опитаме да скочим на въже и накрая да се опитаме да се спипнем върховете на обувките с ръце. Само че аз няма как да лицева опора. Защо? Просто всичко ще се види, както виждате. Макар че вие доста ме комплексирахте, аз направо. Еми, не знам, ти избираш сама, но тежи. Така е. Медицината напредва. Да. Айде, момчета, добре, успех. Добре, кажи какво искаш да направим първо. Ми първо да видим кой колко лицеви опори може да направи. Ама как колко? Аз разбрах една. Айде да пробваме с по една. Леле, батко, това е велико. Чао, че ние по и глава срещу глава тръгна. Ехе! Проблемът, че дойде при изправянето. Само, че на мен ми се откъснаха гърдите. Едно. Паднаха ци. Две. То може само между гърдите. Ма те си стоят долу. Моите си останаха долу. Пет. Чакай да си ги събера. Събериш. На Илиан нещо пластичният доктор въобще не му е добър. Виж какво те слизат още по-надолу и още по-надолу. Така, сега си ти. Ти скочи на батут. Айде. Ние да си починем, дай ще вземем това. Ето. Ох, какви ли глупости, имам нищо, не? Устарях с няколко години. Я сега и аз да държа виж, тук. Виж, пощо не си ги метнал през рамо, значи нещата са окей. Okay. Имам опасение, че точно на първия скок и двете ми гърди ще бъдат в краката ти. Чакай само да видим джулката. Айде, аз сега. Е, добре.
Значи и ние ще ги придържаме. Значи и вие сега. И ние ги държим, защото тя си изхитри. Айде. Тук ще имам проблем. Първо си ти. Ами ще бъде много епично. Айде първо ти, поне някой да види скок. Аз не мога да чакай, не знам как се скачаш. Как се скачаш на мъжа? Апс, не, няма да знам. Айде, тук бях. Тежат много. Поне по 20 кг. Между другото, едната е... Те са пълни с пясък, нали? С пясък са пълни, да. Едната е над 20 кг. Ами аз ще си я взема. Само, че тя... Тази, която ми остана, влиза вече в друга роля. Аз браво! Тук, мисля, че мога се наакам за това, ще съскам. Без никакъв етап. О, не. Еми нищо, виж тя, играта си игра. Като съм се хванал на хорото. Уважаеми дами и господа, знаем, че предни гърди не се увеличават със силата на мисълта, а с бърз кредит. Затова ето ги тежащите реклами. Дами и господата ми отново в студиото на събота вечер, което благодарение на част от гостите ми вече не изглежда толкова просторно. Човек като почне с корекциите по себе си, някога може ли да спре? Ами, това е въпрос на лично виждане. Примерно, даже преди малко се шегувахме с Илян, той казва, ушите ми леко стърчат, носа ми не е чип, примерно. Обаче най-важното е, че той си се харесва така. Докато, примерно, аз виждам някои неща, които не ми харесват и за това си ги правя. Ние по-свикваме с недъзите, деца вика. Криви, нали, носове. Ами, между другото, аз скоро бях за една лека корекция в Истанбул и там предимно мъже си правиха това и онова. Да, наистина. Не жени, а мъже, ако искате, вярвайте. Кое е това и кое е онова? Еми... значи най-често срещаната процедура там беше присаждане на коса. Другата процедура... Да, другата процедура бяха фасети. Друга процедура беше оголемяване на члена. Има ли такава? Аз не знам. Има, има, да. И общо се това... съм се интересувал. Има слагат плочки, правят се бицепси. За плочките знам. Гърби. Просто аз отидох явно завършен. Имах си и плочки. Доволен съм от размера. Не можаха да ме спечелят. Джули, ти си доволна и ти от размера, нали? Да. Добре. Това, че ми е важно. Щом дете му родих, значи и работата е 6 точки. Остана ли по теб девствено място от към корекции? Е, зъбите си мои, нямам нищо. Добре, да. Не знам. Да, понеже за тях много ме питат, ти си с фасети, нали? Ами не, не съм, мои са си. А ти си свирила доста години на пиано. Да. Може ли да разкажеш? Ами в Пловдив завърших музикалното училище с пиано. До 23-4 годишна свирах активно и даже имах концерти с филхармонията пловдивската. Само, че... Може ли да ни демонстрираш нещо съвсем за кратко? Ами не съм сядала отдавна, но се надявам, че няма да се изложа нещо. Тя сцената е твоя, ние ще изчакаме тук в този момент. Да се насладим. Аз мислих, че е за Илян сцената. Такова предаване, което развънчава митове. Еми, просто аз отдавна не съм свирила и наистина така... Е, стига с такъв маникюр, как се свири? Ами, той даже сега е добре. По принцип, да, трябва да нямаш маникюр, за да може да не ти се плъзгат пръстите по клавишите и най-вече да имаш бързината за тези, които са в по-бързо темп. Кой е по-ревнив? Абе, малко е спорно. Тя ще каже, че аз ще кажа, че тя. Може би по-отделно да ни питаш. А как? Окей, как го показва тогава единия и другия съответно? Ти почни, айде.
според мен почти по един и същи начин. При нас много рядко се случва да проявим някакви пристъпи на ревност, поради факта, че ние реално в ежедневието и работата си почти в по-голяма част от времето сме заедно. Mm-hmm. Тоест, нали, няма някаква основателна причина. Понякога, съответно, ако нещо леко ни подразни и проявяваме някакви ревности, в повечето случаи директно влизаме с въпрос. Може би тези ревности идват от социалните мрежи. Ето ти казваш, че нямаш много социални мрежи, обаче... Не поддържам, да, просто не... Ами нямаш социални мрежи, нямаш проблем. Имаш социални живот, мрежи, да. Имаш проблем. Един пресен случай е изключително забавен, тъй като, примерно, тя получава някакви странни идиотски предложения, свързани с секс срещу пари. И тя идва и ми казва, погледни някакъв... А те са от реален профил, не... Ми, откъде да знаеш реално погледнато? Не съм го проследявал през... Но ми показва и казва, погледни някакъв кретен, какво ми е написал и гледаш предложение. Би ли попитала мъжа си, не, за мен не е проблем, ако той знае, давам еди каква си сума пари за една нощ, някакви... И ние се спукваме от смях. Ето ви забавя. Но реално пак се връщаме на темата, че има, както се казва, момичета, които това се издържат. И тя с този си външен вид явно понякога кара някои много заблудени хора да си позволяват да си помислят подобно нещо и така. Ние им се смееме до мига, в който не станат твърде нагли и тогава вече ни изнервят. По-скоро ти мога да ви мога да вратите така страшна пирамида. Смешно, спраща и друг. Половината сума преди. Преведи парите аванс. Да. И пращаш друга или друг, сега вече зависи. Еми. Да, аз не се замечвам в такива схеми. Жестоко е това. Като се разхождате заедно, ти дразниш ли на зяпачите? Не, даже много се радвам, тъй като... Една радост строи... Не, аз съм от типа хора, които аз, например, чувствам се изключително добре да виждам, че всички се обръщат след половинката ми, което автоматично показва, че, както се казва, всеки мъж би искал да бъде на моето място, но не. Само, че половинката да не се разхожда сама. Задължително да е с мъжа. А, добре, а обратното? Тебе дразните, ако някой го гледа? О, ми те го заглеждат и то така контрагента на по-възрастните дами са му доста навити на Илян, така че аз какво да кажа? Значи може и от него да изкараш пари. Не, виж, това е машина просто. Значи цялото семейство може да изкарва пари. В кръга на шегата, както казах, ние ме семейен бизнес. Докато се хване това нещо, просто пращате друг. Тях ще ги е срам да си кажат и... Та, неговите свалячки са такива, но пък... Но и джокър е внула, да. Определено. А кое е най-неприличното предложение, което сте получавали? Ми то неприлично, може би подобно, всичките са ни били да. Неприлични, но може би по-гнусно така от всичките. Беше това, където рекламирах една фирма и ни предлагаха да се едно менкаме. Аха, да. Разкажи го ти, какво така скромно. Потърсиха от една фирма за реклама, професионален ангажимент, заснеха фотосесия, едно друго. Впоследствие те казаха да излезем да вечеряме. Ние излязохме просто... С кой? С собствениците на фирмата, да. Те мъж и жена. И ние излязохме и те в един момент цял вечер ни намекваха някакви работи и ние повече никога не излязохме. А просто суинг. Да. Ние сега отиваме напред, защото, мили влюбени гълъби, ние не сме просто поредното вечерно шоу. Ние сме нещо като семейен терапевт, усилвател на чувства и емоции. Сега ще проверим колко добре се познавате един друг с една игра, много бърза. Всъщност ще ви задавам лични въпроси и ще сверявам вашите отговори. Единствената молба към вас е да бъдете много смели и много откровени в отговорите си и да отговаряте много бързо с първото, което ви дойде на къла, без никакви различни неща. И за да съм сигурен, че не хитрувате и не си подсказвате, ще ограничим само по едно ваше сетиво. Именно, Илиан няма да вижда, ще му затворим очите, Джули пък няма да чуваш, ще ти пуснем на слушалки музика, за да не чуваш. Аз ще помагам на Илиан и ще изчитам въпросите от картончета. Джули ще има възможността да си ги чете, но няма да чува отговорите на Илиан. Имате право само на точен и ясен отговор, не може да разсъждавате на глас. Разбрахме ли се? Да. Ти ще... Отговор в една дума. Той няма да вижда. Да. И заповядайте на сцената. Така, готови ли сте? Да. Готова си? Окей. Така, с какъв според теб козметичен препарат поддържа тайно от теб кожата си Джули? Тя има много кремове и мазила, но няма таен.
Добре. Така, Джули, с какъв според теб козметичен препарат си поддържаш тайно кожата? Гъши пастет. Така, още колко деца според теб иска Джули да й направиш? На този етап едно ни стига. Благодаря. Джули, още колко деца според теб искаш да имаш? Искаш да ти направи Илиан? 340 хиляди някъде. Така, Иляски, според теб за каква сума би се отказала Джули от теб? За никаква. Благодаря. Джули, за каква сума би се отказала от Илиан? Лев и 20. Така, благодаря. Само съвпадения до сега. Нали? Убийствени. Най-много, колко пъти на ден си задоволявал Джули? Май никога не съм. Нека да предположим някое число. Добре, около 4 пъти. Благодаря ти. Джули, колко пъти дневно си задоволявана? 38. Мерси. С какво бихте искали да се разнообразите? Не, извинявай. Има ли според теб мъж? Има ли според теб мъж, който да се е справил в това отношение с нея по-добре от теб? Категорично не. Благодаря. Джулка, има ли според теб мъж, който да се е справил в това отношение по-добре от Илиан? Митко Павлов. С какво бихте искали да се разнообразите в спалнята? Аз мисля, че правим абсолютно всичко. Добре. Джулка, с какво бихте искали да се разнообразите? Куче! Ох, това не знаех, че ще стане толкова хубаво да сте живи и здрави. Според теб, с колко партньора е била тайно Джули след брака ви? С нула, защото аз проверявам. Проверката е висша форма на доверие. Джулка, с колко партньора според Илиан си била тайно след брака ви? 30. И айде, последно за отскок. Според теб, с какво би сравнила Джули твоя размер? С... Айде, де. Ли като предмет, примерно? Ми с линика от 30 сантиметра. Благодаря. Джулка, с какво би сравнила размера на Илиан? Дубай. Ама кое? Бурж Халифа в Дубай. Еми това е. Смакай. Махай ги, махай всичко. Аплодисменти за Джули. За Илиан сигурен съм, че след тази терапия... Тази връзка ще разцъфти още повече и ще сте ни благодарни за винаги. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. От сърце. А как мина терапията? О, мина жестоко, между другото. Ще я гледаш. Той то. Много хубаво, не е на хубаво, както са казвали старите хора, затова и ние трябва да приключим някога и то сега. Но като млади хора имаме социалки, намерете ни във Facebook, Instagram, случай, че помните как се казваше, TikTok, нали? И предаването, ако помните как се казва. Ако не помните, може да ни попитате на мейл събота вечер с Митко Павлов @gmail.com. Вие не забравяйте факта, който ви е давал надежда години наред, събота отново ще дойде. Казвам ви чао със страхотната песен Darling на свежарите от People of Maha. Музика!